Греяно червено вино, традиционни австрийски и немски вурчета, сладки изкушения и ръчно изработени сувенири и картички. Всичко това може да се намери на немския коледен базар в столицата, който беше открит в петък. Какво предлагат? Предлагаме австрийски кезекрамер оригинални. Ще участвате на базара? Участваме на базара, за да допренесем за коледното настроение в София и, разбира се, за бизнес. Коледният базар е много добре направен и започва, даже смея да кажа, че надминава някои западноевропейски модели. Червено вино предлагаме, наливно, мерло, младо българско, 2018 година, и предлагаме и немски пунш, то е с яйчен пунш, 20% алкохол, страхотен е, с шоколадова чашка, може да опитате. Предлагаме унгарски гулаш, който е по специална рецепта, майстора приготвя рецептата. Страхотно вкусен, топъл, приятна супа за студените дни. Освен вкусотийки за хапване, на таз годишното издание се предлагат и ръчно изработени сувенири и картички, а средствата от тях са предназначени за благотворителност. Нашите деца рисуват картички, които избираме най-хубавите от тях и напечатваме, и след това продаваме на такъв тип базари, и всички средства държаваме за благотворителност, за на домове за деца без родителска грижа. Десетки столичани присъстваха на откриването на базара, повечето водени от любопитство и с желание да се заредят с коледно настроение. Идваме от Германия и се чувстваме много добре тук. Просто е прекрасно. Миналото година отново бяхме тук, по това време решихме да съживим спомена, и точно заради това, че има много хора, въпреки хладното време, сме се събрали. Създават настроение на хората да идват, се забавляват, не просто да има мрачно и да има студено на хората тук. Пиеме винце, приятно ни е, топло ни е, весело ни е, музика има, деца има насякъде и е весело много. Немският коледен базар се намира в градската градина до Народния театър Иван Вазов в София и може да бъде посетен от столичани и гостите на града до 23 декември.